А сега е време за един друг шоумен. Извинявай, политик. Не ме гледа умно. Зойко. Не ме гледа умно. Зойко. Тези дни българите пак гледаме умно, защото Жорж Данчев се кандидатира за президент и то за трети път. Мое изконно задължение да участвам, тъй като не мога да стоя безучастен и да гледам как отечеството ми потъва като Тесла в кладенец. Ти остави това, ами баба Ванга му го е предсказала. Тя крещеше, не, тя крещеше, записано е на една лента, крещеше: ти ки седнеш в стола! Ванга не е уточнила къде е стола, ама за всеки е ясно. Аз съм президентски материал, всеки го знае. Чкак! Затова Жорж на моя възраст трябва да се върне с юмруци в политиката и да им разкаже играта. Въпреки че напоследък не беше на ринга, Жорж не спираше да размахва юмруци наляво и надясно. Ичо Гичо Атанаси спас. Прошко Мошко, Ичо Гичо Атанаси спас. Мойко, мойко, цецо, мецо, нека вижди. Тези вражески пълчища го преследват от край време. С някакъв учен долски тапанар или някаква мишка там скрита в Брюксел. Да не обиждаме хората. Едно селенче от Силище, Георги Първанов. Да. Едно мекере, лъжлив, как се казва, циганин, на име Цветелин Кънчев. Мистер Путио Маринкин, никой. Лицето от Драгалевци, един мавър. Не му споменавам името, не му правя реклама. Тоня, злодей на политиката в България, Румен Петков, абсолютен бив пияница, нещастник. Едно техни момченце от улицата, сега го направиха шеф на НДК. Некъв комплексар, 1,50 м. Некъв жезуит от Ямбол. Картоиграч, нещастник от Мадрид. Две човекоподобни същества. Безброй имени и безимени са враговете на Жорж. Но най-слият е световната конспирация на Мишока Мики. Тие избори бяха Мики Маус. Но. И следващите може да бъдат Мики Маус, запомни. Фенрон и другите Мики Маус грабителски корпорации. Абсолютно Мики Маус история. Това е всичко Мики Маус история. Мики Маус трикове от старата генерация. Не. Ние вече имаме предложение за предизборния плакат на кандидат президента Ганчев. Дързайте, защитете отечеството. Рачков целува иконата на великомъченика на българския преход. Свети Жорж убива змея. Мишката де? Вау! Освен врагове, Жорж Ганчев има и много известни и влиятелни приятели. Вярно, че сме ги виждали само на снимка. Да започнем с Сол Полански, амбасадор в България 89-та година. Ето ти го. Ето е тази кметица на Канада и ето го най-богатия българин Байгнат Канев. Как кметица на Канада, простете? Това е Торонто. Да. Не гледай умно, българино. Тие снимки Жорж ги е показвал не веднъж, но само ние притежаваме новата, която ще прибави към албумчето, като стане президент. Don't look at me so clever, Georgie. Не смотри на меня так умно, Гоша. Не ме гледай умно, българино. В крайна сметка, Жорж ще се напъне за президентството още веднъж. Деца вика, три пъти за щастие. Защото си най-добре на Дондорко 2! Нищо не разбрах. Много рано Зуек. Ти не си никакъв Зуек. Ти си едно смешниче от самодейния цирк в Стропет. Дръжа аз от тебе. Не приемам критики, лъпти мавър, от един обикновен айтоски Мики Маус. Какво се получи? Мики Маус.